Цирка Жико! Цирка Жико! Цирка Жико! Затова ще срижи, затова Бойжи идеш на филийки, затова и живота. Еми, за който же, чакай сега да ти питам сега, тук чувах едно момиче там, дето ти хортуваше за шийките. Какви са те шийки? Аз знаеш ли какво мисля? Нали продават пилишки шийки? Казва шийката отдолу расте. Каква тази шийка, не ми е ясно? Шийката на матката, Еливче, шийката на матката. На матката има една шийка, която стиска и не пуска бебето да излезе преди да готова да се роди. Отдолу ли има шийка? Има. И ти имаш шийка. Дали? Да, само аз нямам шийка. Еми, за който же, чакай сега да ти питам сега, тук чувах едно момиче там, дето ти хортуваше за шийките. Какви са те шийки? Аз знаеш ли какво мисля? Нали продават пилишки шийки?